Здравейте, уважаеми телевизионни зрители, добра стига, приятели, от Петрич до Варна и от Варна до Петрич. Знаете, Варна в момента е столица, театрална. Върват спектаклите от 27-ят международен театрален фестивал Варненско лято. Аз съм Кирил Аспарухов и издевателствам. Хубавия смисъл на думата. Пресрещам актьори, режисьори, предизвикам ги с откровения, заправям моите пъстри мозайки, защото телевизия Черно море и тази година е медиен партньор. Коя следващата ми жертва ли? Знаете, аз обявих предварително. Валентин Танев, този Валю, който обичате по обясними причини. Каквото и да играе, той го прави на 100%. Той е неповторим. Жадна е публиката за неговите роли, без значение какви са, централни или второстепени. Но когато се появи в Опис за дете, аз го гледах и в София, гледах и във Варна, много добре и много топло ми стана на душата за това, че точно неговият Хаджи Аврам е толкова готин, толкова човешки, толкова земен, толкова плътен. А защо трябва да говоря аз, когато самия Валентин Митев може да си каже за своя герой? Какъв е твоят Аврам? Как го усети? И как полетя с него на сцената? Еми, един спешен човек. Смешен? Спешен. А защо? Ами, защото има много страхове. Страха от Бога, страха от това да се отлепи от земята, да полети. И благодарение на своята спешеност е спешил и враната си. И тя е забравила да лети и това му е, бих казал, драмата. Но твоите реплики с мама са невероятни. Добавиш ли нещо от себе си или всичко е точно по Радичков, както го е написал? Не, по Радичков. По Радичков. Има едно-две неща в ситуациите, които заради ситуацията леко сме преправили, но е по Радичков. Достава ли ти удоволствие този герой? Да, защото той носи много голяма част от психологията на малкия човек. На човека, който много трудно се отлепя от земята. На човека, който е потиснат от грижите си, от страховете си, за децата си. Момо е като негово дете. А ти познал ли се в този герой? Има ли нещо от тебе? Ами да, да. Понякога и моята драма е тази, че не мога да отлепя и да полетя. По принцип, не ли се гледаш в хората, които те заобикалят и черпиш от тях вдъхновение, за да ти бъдат образите толкова правдоподобни? Да. Това е моето хоби. Да се вглеждам в хората. Да разпознавам какво работят, какви са в семейството си, как се отнасят към децата си, защо се обличат така, защо ходят така. Това е част от професията, но и от много години, така, като се движа по улиците, като се возя в градския транспорт, като се срещам с хора по различни поводи, това ми е, бих казал, книгата, която чета. Но това ти дава възможност и за твоите убедителни режисьорски постановки. Да, може би да. Това по някакъв начин ме стимулира да го правя. И когато поставям нещо, а и когато и ще трябва да играя, винаги приличавам героите на хора, които познавам. Никога не си позволявам да измислям нещо. Трябва да съм го видял, трябва да съм го опитал, трябва да съм го пипнал. И трябва да дадеш от твоята душа, от твоята кръв и то се личи. И най-вече и собствените преживявания, собствените ми страхове, надежди, мечти. Много важни са мечтите на героя. Човек трябва да има мечти. Ако те попитам, защото никога не съм те питал, след като имаш толкова много успехи като актьор и като режисьор, не знам, имаш ли опити върху белия лист? Пишеш ли нещо тайно? Някакви диалози, някакви разкази, някакви сценки? Абе да, да, но не смея да ги споделям, не съм толкова
Нямам това самочувствие. Проза или поезия? По-скоро сценарий. Сценарий? Да. Театрални филмови? Филмови. Но нямам това самочувствие да се изправя, да кажа, вижте какво написах. Да, но ще дори такъв момент? Може би да. Трябва много да съм сигурен в това, което съм написал, за да го представя пред хората. Задава се някакво шествие протестно. Как коментираш публиката, тълпата, която за да направи нещо трябва да има водач, но не винаги водач е точен, не е този, който би трябвало наистина да ги поведе, но умее да го прави. Водачи винаги са необходими, още че не винаги са точните хора. Според мен човек трябва да има свое собствено мислене и преценка за всяка една ситуация. Аз не обичам да участвам в такива масови изстъпления. Това, че продължаваш да изненадваш с добри актьорски роли, режисьорски похвати и някой ден ще изненадваш с Белялис, на който откровенията ти ще пропщат заради твоите безсънни нощи. Дали няма да ни изненадаш и пейки някъде, някой мюзикъл в някой формат, където напоследък толкова много актьори се подвизават и пеят наистина. Можеш ли да пееш? Пея да. А в мюзикъл виждаш ли се? Мюзикъл е много високо изкуство. То е много сложно, много трудно и за него се изисква изключителна подготовка и аз самия мисля, че в България все още нямаме достатъчно добра школа, за да правим такива неща. А ти би ли провокирал себе си? Би ли се опитал в някои от тези формати, където правят копия на популярни певци, танцори, актьори? Надали. Това е доста ангажиращо и мисля доста трудно и виждам, че певците се справят доста добре с актьорските неща, така че нека хората да слушат добро пеене. Добре пееш. А изпяваш ли? Изпяваш ли приятелите си, познатите? Никога. Имал съм ситуации, в които са ме притискали да го направя, но никога не съм. Това е за мен недостойно. Няма. Мъчи се и при 10 ноември да ме ангажират, но не са успявали. Разбраха, че не съм благонадежен в тая. Защото знам колко е лесно да се направи крачката от приятелството към предателството. Не, и мен са ме карали, устоявал съм, но съм пък и ял и обратната попара, която е повече от неприятна. А ти познаваш ли предателството към тебе? О, да. Да, много е горчиво и това е може би едно от най-болезнените неща, което съм преживял. Не, приятелството е, как да ти кажа, нечистоплътност, изключителна. Даже ми става неудобно за така, хората, които... Тъй като говорихме за опит за летене, има ли нещо, което може да спре твоя полет на духа? Някаква причина, която да те не кара да не летиш? Много са причините. Човек много лесно може да бъде закрепен към земята. Много са причините, които могат да те накарат. Не съм сигурен, че нещо няма да ме накара да остана на земята. Живота е нещо изключително непредвидимо. И не може да си сигурен, че ще накара да останеш на земя. Така и изведнъж за финал реплика, която би могъл да поднесеш, да приобща зрителите с твоята философия, било то от Аврами или от нещо друго, да, на което да бъде типично Валю Таневски. Има една реплика на... Та е на Радичков, на Хаджи Аврам. Не разрешава Бог на човека да хвъркне в небето. Който погледне от високо, разбира колко е мизерен земния живот, какво туткане и суетене цари,
възгордява се тогава човек. Много ти благодаря. И пълен напред. И като актьор, и като режисьор, и като автор. Предизвиквам те, защото каза нещо ново, което много ме зарадва. Благодаря ти, Валю. И на ясните. Неочакваното продължение на откровения от герои, белязани от Радичков, режисирани от Стоян Радев, режисьор в Народния театър, който постави опит за летене. След като разговарях с някои от героите, ето и другия от тях, белязан пак от Аврам, Шувалката. Тази роля Христо Петков, Варненеца. Варненското момче, което в същото време може да ви разгневило в дяволското гърло, защото до последния момент не знаехме кой е убийца, а вече знаеме, убийца е той. Ще разговарям и с Аврам Шувалката и с Асен. Дали ще успея, не знам, но следващите минути предизвиквам Христо. Здравей, Христо. Здравей, здравей. Това, че варненската публика ти се радва, не подлежи на съмнение. А ти радваш ли си, че заставаш отново пред нея и то в такава култова роля, като тази на Радичко? Да, много се радвам. Аз всъщност вчера си мислех, че първото ми варненско лято беше 2005-та. Дори имам снимка от тогава. И от тогава до сега, мисля, че само едно съм изпуснал, може би 2012-та беше. Само един път не съм бил, почти всяка година съм идвал с една или с две постановки, но всяка година участвам, което за мен е още повече като варнец, е голяма... Добре, но ми признай, как попадна в Народния театър и как се задържиш толкова сезони там? Ами в Народния театър попаднах, Явор Гърдев ме покани за Нощ на Пеперуда и тогавашният директор Павел Васев се видя с мене и ми каза, ако искаш може на хорар, ако искаш можеш и на щат да те взема. Аз до тогава още взето избягвах щата, просто защото има и плюсове, има и минуси, нали? Но така той ме увери, че няма да ме задължава да участвам в неща, които, нали, не бих искал, и слава Богу, дори след него, нали, продължава да бъде така, и аз всички постановки, в които играя, си ги харесвам, обичам си ги. Отличав ли, че отказваш роли? Еми, случва ми се, да. То не може всичко да приемаш, защото все пак трябва да имаш някакъв... Хигиена. Еми, да. Не може всичко. За разлика от други актьори. Добре, какво ти даде Варна като юноша, като дете влюбено в киното, в театъра? Успя ли да те отгледа като такъв талант, който да избухне, да изригне и да продължи ярко да свети? Аз като малък, това е странното, че аз летата не си ги прекарвах във Варна, а си ги прекарвах на село, всъщност през другото време бях във Варна. Но винаги така съм си обичал и много ми е било приятно, още имам много приятели. Аз все пак доста малък напуснах Варна, така че мисля, че бях на 11, когато заминах от тук, но така в спомените ми и в сърцето ми винаги така си ми е дом. И обичам много и този фестивал, и кинофестивалите тук, и не само, и музикалните фестивали, въобще много е... Винаги е приятно да се... А как се описва тази роля на Аврам Шувалката в твоята творческа биография? Имаш над 50 роли, може би си и стотици. А, не, чак стотици не са. Не знам дали имам 50 още, не съм ги броил, но така... Над 50, си извинявай. Натрупаха се вече. Ами, аз до сега не бях репетирал Радичков. Един път нещо бях си правил, нали знаете, има един конкурс в Шумен, за унгарска поезия. Там си бях направил като студент един микс между едно унгарско стихотворение и част от един монолог бях взел от Лазарица. И тогава, между другото, взех наградата на публиката, си спомням, което, нали, докато си студент, това си е важно все пак да спечелиш нещо такова. Но това ми беше единственият допир с Радичков и когато Стоян ми се обади и ме покани, веднага приех, не съм го питал какво ще играе или така нататък. Просто разбрах, че е опит за летене и веднага се съгласих. И така, много хубав екип, много, много различни така мъжки енергии. Да, и много ярки са в същото време. Да. И който каквато и реплика да има, е толкова правдоподобни и намира си мястото. Да, да. Еми, така, трудна беше работата, между другото не беше много лесна, защото тя и самата пиеса не е много лесна, защото така много теми зачеква някакси и
Това с енергиите не беше много лесно така да ни озапти Стоян, защото на всеки егото му дърпа към себе си. Малко е сложно, но общо взето мисля, че успяхме. Какво да спечели тази роля? Как усети сувалката и какво даваш от себе си или сувалката дава на теб? Ами аз по-скоро ти кажа, мисля за ролята ми, това представление като по-скоро част от една голяма група. Не мисля чак толкова така отделно за себе си, като за роля. Аз знам, че ние сме групата на козарите и ние трябва да сме едно. Да. Това знам. Така че сувалката и равноапостолите и игото, това са едно ядро от козари, които не трябва да се разцепва. Аз така мисля за тая роля, като част от цялото. Споделям, че наистина е много ярък образът и в пиесата, но дари десятката с Асен в дяволското гърло. По обясними причини, малко брой серии, много динамичен сюжет, много интересни диалози, ярки актьори, които толкова готно приливат в диалозите с един в друг и винаги да питаш кой ще бъде този убиец, а става убийство след убийство. Нали, когато те показаха за първи път, може би ми мина нещо, защото има страшен поглед. Сега си усмихнат, няма страшен вид, но когато те погледат така по-детално, си казвам, що пък не, може би има нещо в него. Когато започнаха снимките, знаеш ли, че ти ще бъдеш убийца? Да, когато започнаха, да. Но когато пътувах към Смолен, ние се събрахме целият екип 3 дена преди началото на снимките, тогава още не знаех. Като отидох ми казаха, че аз съм. Тогава се събрахме всички, изчетохме първите 6 серии, и всъщност само трима човека знаехме, другите част от екипа не знаеха кой е убиеца, просто така бяха решили режисьорите. Добре, как успяваш да скриеш това чувство, което вече се е появило в тебе, а ти не го показваш, защото съм следал под лупа? Ами, вися, то много хубаво написана, самия сюжет, историята много хубаво написана и много професионално беше изпълнено всичко, така че аз имах време някакси да си премисля нещата, без, нали, да си намислям какво ще играе и така нататък, но все пак да си премисля, да знам какво точно трябва да се случи и да така да си го разпределя общо взето. Да, оправдаваш ли Асен от твоята гледна точка? Един актьор винаги трябва да си оправдае героя, колкото и да е негативен. Има ли логика в това поведение? Има, да. Мисля, че има. Аз въобще дори аз за него не мисля като за негативен персонаж по никакъв начин. Нещо подобно случило ли ти се в живота? В живота не. Чак такива екстремности не. Но виж, на сцената много често се налага да трябва да играеш. Е сега примерно играе Клавди. Той също има подобни тързания и така проблеми. В театъра често се налага да се мисли по тия теми, по такива по-тежки теми. Добре, при положение, че обвиниха те в убийство, това начало, че ще влизаш в затвор и може би ще има смъртна присъда. Разбрахме, че ще има продължение на дяволско гърло. Твой герой ще го има ли там или не? Мисля, че не би трябвало да го има. Не би трябвало. Мисля, че за да е така, ако говорим сериозно, наистина би трябвало да си... Сега, усещаш ли отношението... Това над крила, това се стане някакъв друг жанр. Добре. А усещаш ли отношението на публиката? Порицава ли те, носи ли те на ръце? Защото знам един герой или влиза в едно семейство и става необходимата тема за дъвчане и, нали, за аплодисменти или... Между другото, абсолютно всички хора, с които сме спирали на улиците и са ме поздравявали, всички са много така доброжелателни, кефят се и така усеща се това, че всички са много добронамерени. Но така, има брожение около... Искрено ти признавам, че много ти се радвам като актьор, защото уж си незабележим, като вървиш по улиците, но появиш се в сцена в някакъв образ, ти просто не можеш да минеш незабелязано. И нека тази варненска жилка, тази варненска нотка на раздаване, на изгаряне, на изгряване, да продължаваш да я имаш и не само с Клавди, и не само с Асен. С всичко, което ти предстои, да ти се радваме още и още. И ти благодаря за това присъствие по време на театралния фестивал във Варна. И аз ви благодаря много. За мен е
винаги е удоволствие да се видим. Не издадох, но с удоволствие разговарях, уважаеми телевизионни зрители, с този Асен. Няма да го нарека така, както във филма, но това е Христо Петков, варенеца. Затова го обичаме, защото е много готин и истински. Благодаря ви, че бяхме заедно. И утре на вълните на телевизионния театралния фестивал 27 издание, защото телевизия Черно море е пети медиен партньор. Аз съм Кирил Спаруков и ако аз не издавател съм, кой да го направи? Кой?